Здравейте хора, аз съм Биби, съм 121 и ще бия дуспи на... Електрическата около 239 и Боби Бекей също ще ми бие дуспи. Добре, сега. Ще му бия 3. Опа. Първи пропуск. Да, беше ми криво. Епа, ще е първи пропуск. Добре. О, фак. Сега трябва да вкарам. Ще има ли трети пропуск или продължение? Гол! Хора! Гол! Е, съжалявам. Добре, сега Боби беге. Тя е узлена. Да, затова ти вкара първи гол 3. Добре. Добре. И двамата по един гол. Да. Добре, хора, продължаваме сега. Тук ще бие Боби 5 дуспи. И после аз 5. Добре, ай, първата не вкара. Добре, още 4 опита. Дай. Втори от 5. Да, втори от 5. Вау, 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 вау. Давай, давай, да. Добре, още 2 опита. Аз ще я разкъсам това. Добре. Добре, де беше греда. Ама тръсна гаражо, първи гол е. Добре, пак се брои. Айде, де. Давай. Втори гол. От 5 дуспи сега гол майстора, Дидо Ди. Не си Дидо Ди, бе. Аз съм Галка Пауър. Галка Пауър си, да бе, да. Дайте лайк. Добре. Епа си. Да, айде, давай, давай. Това не ти е баскетболен матч. Давай. Още 3 опита. Ще я пием, хора, ако вкарам, сега съм я пил. У мен още толкова лече, от тук мога. Добре, айде, давай. Добре. Не успя. Айде, още два опита. Трябва да вкараш поне един гол, за да спечелиш. Давай. Пак не спя, бе. Не мерите, бе. Електрическа кула, че те наелектризирам. Айде, бързо, бързо, бързо. Айде, последния. Кой ще спечели? Никой! Равенство, сега ще бия на Боби 5 дуспи. Аз после ще му бия на него. Добре, давай. Дай ми. После. Нали? Добре. Ама, само да ти кажа приложението снима. Не камерата. Е, как... Дай топката. Снимай мене, бе, човек. Добре, давай. И сега Боби е на врата. Ще вкара ли се? Да, ама снимай мене после, Боби, когато ти е бил. Първи пропуск. Колко аз съм по 8, бе, пич? 8 по 8. 64 или не? 64, да, ама. Браво, Боби, беге. Не, и 150. Първи гол! Ама ние ли двамата вкарахме 2 гола? Да, ама ако вкарам повече от 2 спечеля, снима мене вече. Мене, звездата. И вкара на оная врата! И Боби беге търчи като луда. Боби беге. Е, там има наркотици. Айде, ето я китката, беги! Стига, бе! Каква ти китката, беги? Дай! Лицето е топката! Хайде! Хайде! Пиу! Имаш 2 опита! Трябва! Хора, трябва вкара 2 опита!
печели. Последен опит. А! Значи само ако не вкарам... Равни! И броиме още по 5 дуспи. Ба, още 5 дуспи. 5 минути са минали! Добре, нищо. Нека да си промежава само, само да не е над 15, че не ми дава да снимам над 15. Готов си! Не го спирай да снимам. Еми, хора! Не спирай, бе! Не съм спел. Е, хора, добре това. Сега аз ще пазя, а Боби ще... Рита. Да. И аз искам да пия. Изчакай. Дай сам не цели телефона, дай. Давай, давай. Добре. Първи пропуск. Пасих я първата. Добре. Да не си го щупиш. Добре. И Боби беге, Рита. Боби е най-зле на футбол. Добре. Това беше неочаквано. Снимай мене. Еху, Мишо. Оти бой. А, не че сме говорили. Това си го спасиш. Да, аз гледаме в момента нашия спасител. Ето го пропусквателя Хева мулето. А това е... Ама така му е пяко ръка. Сме наравно. Гледайте небето. Добре, сега. Сега Боби снима, аз на Мишо бия дуспи. Снимай мене, Боби. Дай, Боби, беге. Сега ще бия на... А, Сашко, ти не трябва ли да биеш на Мишо? Еми, аз това ще... А, не, а, Мишо, ти не трябва ли да... Не, и първи пропуск. Не, гол. А, първи гол, извинете. Удари ми ръката и ето, удари и ето, тука и гол. Гол, значи първи гол от 4 дуспи. От 5 дуспи. Ай, на кого да го спасявам? Чакай, Боби, ела. Боби, ела. Ето, тука снимам. Клипа загаси. А, съжалявам, трябва тука да натиснеш. Добре. Още не пипай. Не пипай нищо. Добре. Снимай ето от тука, Боби. Ето тука да се виждаме и двамата. Значи един гол от остатъчните три. А, да включвам ли? Не, не пипай нищо. Остави си клипа. Ама аз не снимах. Ама да, ама приложението Моби Зен. Снима, момите. Още две. Добре. Сега съм карал един. Пак, бе! Тима, ти! Сериозно! Добре, хора! Още остави да сега! Аз пия! Добре! Или както го наричате! Би мислял за 21 срещу нинджа. Електрическата кода 9. Да, добре, ако ме първи пропуск. Не мога, снимам! Снимам! Ама не мога! Всичко живо в момента ни гледам. Ама добре, спаси тя послед. Още два опита. Послед послед. Даде два опита. Бос. Наравно. Наравно и тримата ли? А? И тримата ли? Да, хора, само едно голямо странно нещо е, че ние всеки път сме наравно. И неколко игри игра. Пиеме си по 5 минути. Чакай, натисни камера. Да. Добре, готово. И пиеме си по 5 дуспи. Двамата се наравно. После още 5 дуспи. Не, не беше гол. Не. Добре.
Добре, хора. А сега донеси ножа. Ножа. Не карамбит, бе, пеперуда, бе. Дръж за малко. Не, бе, ти дръж. Абе, човек, издръснаха ми ръцете. Че нещо е подяло. Леле. Хора, чакай. Че нещо е подяло. Вау. Айде, бързо. Снимай. Ама защо към мен камерата? Не, това е истински убия. Да, от предишните ни клипове. Вижте само, елате да видите. Това струва много пари. Вижте. Виждаш ли? Фокусирай камерата. И не. Съжалявам, добре, ела. Елате, некъде, къде на дърън, бе, Мишо. Е там. Айде, елате. Съжалявам, за шума тук малко работя. Чичото на Боби. Бе, не. И Мишо ще скачи ли той връх? Ще скачи ли и го е страх? Ще подаде целия. Елате, ето тук. Ето тук. Айде, не, не. Камерата. Абе, не това, бе. Кое, бе? Там. Тревичка. Това е цвете, бе. Това е важно. Вижте, хора, ето тук. Фокусира камерата. И той е нож, ще се щупи след малко. Ето тук. О, пак. Колко му ще? Добре. Стига де! Да се дупи на камерата, бе. Чакай, Мишо, дръж е тук. Ама тя не те снима тебе! Не, добре, тя дръж тука. Тя снима само тук. Къде? Дръж е тука. Хора е тук. Спокойно, бе. Страх, бе! И вижте, хора, задобрих. Много задобрях. Ето тук, елате! Елате на истинска преска. Виждате ли? Майко ми, ама наистина ли се рискуваш? Да. Ще му се щупи ножа. Това не има шанс. Давай. Не си му наплил и дръскотин. Айде бе, нож. Ето тук. Ето тук, хора, виждате ли това? Ето. Чакай, приближи още камерата. Ето тук, оранжа. Ето тук, под камерата. Да. Айде бе. Сашко, това няма... Това накрая ще се щупи ножа. Това няма да го щупи. Да. Дънера. Дънера, железен. Елате да видите. Тимо, сега това ще тренираме меткане. Едно. Дай сега на Мишо да снима. Хода, метка. Мишо снима.